Отдава се под наем отлично търговско помещение на комуникативна локация с лесен достъп и удобно паркиране. Намира се на улица Братя Бъкстон 30, като има лесен достъп както от центъра на града, така и от булевард Левски. В близост са разположени два големи паркинга, които осигуряват бързо и лесно паркиране. Помещението е в перфектно състояние, стени, подови настилки, мебели и електроуреди са готови за използване без нужда от освежаване. Разполага за самостоятелен вход, лице към оживена улица и автоматична рулетна щора за максимално удобство и сигурност. Две нива, като ниво 1 е търговска зала от 18 квадратни метра, оборудвана кухня, смивка и стълбище, а ниво 2 е помещение от 20 квадратни метра, смесено санитарно помещение и остъклен балкон. Статута на имота е кафене, ползвано преди като работилница с сладкарски декорации с всички необходими разрешителни. Подходящо е за офис, салон за красота или всякакъв вид търговска дейност. Бърз излъз към основни пътни артерии. За повече информация консултант Владимир Темнялов на посочения телефон.